What up? Здравейте, приятели! Започва Your Voice Man Даяна. Днес студиото очаква много специални гости. Иван Тотев и Димитър Стефанов, с които ще си говорим за дебютната им книга. Започнахме ли? Почваме! Гледайте ни! Много ми е приятно да посрещна в студиото на Your Voice Иван Тотев и Димитър Стефанов. Как сте, момчета? Чудесно, чудесно, много добре. Добре изглеждате, надявам се да се чувствате добре и до края на интервюто ще се постарая за това. Не знам. Еми, айде да видим. Искам да ви кажа, че вие сте първите автори на книга, които ми идват на гости и повода да ми гостувате е вашата първа книга, Пет изречения, която се превърна в тотален хит в социалните мрежи, а и не само там. Аз присъствах на премиерата на книгата, направихте ми страхотно впечатление, един невероятен екип сте и искам да започнем от там да се представите по-отделно, да кажете кога се запознахте, всичко, което вълнува нашите зрители. Имаме ли време? Не, гледам кога сме се запознали. Аз мисля, че това е литературно предаване, значи малко сме се объркали, но... Да... Ще се драскаме в Love Music днеска е... Не, ние обичаме музиката, да, но не се занимаваме с нея. Добре, кога се запознахме? Запознахме се, това е съедно сме гаджета. Запознахме се преди 2-3 години вече. В среща ни всъщност професията ни. Занимаваме се с реклама. В началото не се харесахме, защото кой би го харесал него. Аз имам една теория за всички най-добри приятели, че въжи това. В началото ти прави най-лошо впечатление, то, който накрат ти става най-близък. Кой ти каза, че сме най-добри приятели? Ай, сега, не сте ли? Да, това просто е изгодно и за двама ни в момента, иначе... Да, ние печелим един от друг, просто това е... Ясно. Супер рационално е всичко. И как решихте да пишете? Всеки от нас си пишеше преди това, но как решихме да пишем заедно е по... странно, може би. Просто говорихме си веднъж, че всеки от нас имал идея за някакъв по-кратък формат разкази, тъй като и двамата обичаме да пишем разкази. И просто така се получи, че всеки имал различна, но много сходни всъщност идеи. И решихме, че може би трябва да ги направим заедно, за да е по-интересно за двамата. В книгата прави впечатление, че нито един от... разкази ли да ги наричам? Ами да, да, ако нито може. Нито един от разказите не е... не му пише автора. Да. Държите ли на това хората умишлено, да не ви асоциират с определено произведение в книгата? Ами умишлено, защото още като го започнахме това като проект двамата, решихме, че искаме да се дистанцираме от егото си. И това ни помага, защото по този начин реално този проект си остава нашия, не остава проекта на Иван или проекта на Димитър. Макар всички да знаят, че е проекта на Димитър. Какво? Чакаш. И така. Добре, много от нашите зрители обичат да четат книги, въпреки че сме музикална медия. Кажете, лесно ли е да пишеш в България, да издаваш книги в България, да се занимаваш с книгоиздаване, да се занимаваш с писане? Да, супер лесно. Всъщност, да. Абсолютно. Реално в момента е... брутално лесно да пробиеш литературната среда в България, просто защото имаш много възможности да те забележат. Има страшно много издателства в България, които се занимават с изданието на млади автори. И това от една страна е чудесно, защото всеки човек, който иска да се занимава с това, може да го прави. От друга страна, може би не влияе много добре на нивото на самия литературен продукт, но така, кои сме ние, за да говорим за ниво? Да, като цяло е хубаво това нещо, да. Имаш голяма трибуна, освен това Facebook, Instagram, като цяло всичките социални мрежи ти дават възможност да кажеш нещо на много хора и то да стигне до много хора. Ако те наистина го харесват, то ще стигне до хора. А смятате ли, че това, че се занимавате професионално с реклама, ви помогна по някакъв начин да представите книгата още преди самото издаване? А въпрос, който сега не сме получавали, благодаря ти за този въпрос. Вероятно, но не мога да преценя все още. Тоест, може би е рано или пък твърде късно в представянето на книгата, за да си кажем, ако не се занимавахме с реклама, дали щяхме по-зле да го направим, дали щеше да е по-хубаво, защото щяхме да сме необременени от това. По-скоро ни е помагало в формата, в това да си запазим формата, в който пишем и да не го престъпваме, защото за нас това е концептуално, пък в работата работим точно с концепции.
точно, да. След малко, малко повече ще си говорим и за темите, които засягате във вашата книга. Останете с нас, ще им зададем всички въпроси, които сте оставили в сайта ни thevoice.bg. В рубриката Team Voice тази седмица имам въпрос към нашата аудитория, а и към гостите ми в студиото. Въпросът ми е кое е най-готиното нещо свързано с училище и понеже искам да надъхам всички да помислят по-позитивно, когато чуят училище, да питам и вас сега да ги вдъхновим малко. Кое беше най-хубавото според вас? Безгрижието. Какво клише. Да, безгрижието определено беше най-хубавото нещо в училище на мен. Въпреки, че когато бяхме ученици, си мислихме колко много неща имаме тотално, на главите. Тотално. Но като вече пораснеш и се върнеш назад и се обърнеш и си кажеш, Боже, штрака съм с пръст. Деца, абсолютно нямате никакви грижи в момента, радвайте се на това нещо. И научете някой език, защото това е едно от най-хубавите неща, които можеш да научиш в училище. Слушайте дядо си. В книгата си засягате много теми, свързани с детството, с оформянето на един млад човек като личност. Разкажете ми какво беше твоето детство? Чудесно беше. Първо започваме с най-хубавото детство, което може да си представи човек. Естествено беше доста 90-тарско. Наистина много 90-тарско. Всичко, което... То тогава беше така, всъщност. Всичко, което е популярно и модерно, е популярно и модерно за всички по едно и също време. Нямаше много голям... Имаше вече избор, но нямаше много голям избор дали нещо ти харесва или нещо, всички други го харесват и това е. Освен технологията, която е супер развита в наши дни, намираш ли разлика между поколенията? Ето, между всички поколения има разлика, но мисля, че тя е положителна, колкото и да се говори, че е обратното всъщност, че те не играят навън и така нататък. Напротив, това се вижда. И това са неща, които няма как да изчезнат просто и така. А те са облагодетелствани и сегашното поколение, говоря малките, с това, че имат толкова повече достъп до информация, както ние пък сме имали толкова повече от нашите родители и така нататък. И това не е лошо, по никакъв начин не е лошо, че интернет е толкова в живота им. И защо? Това ги прави много по-интелигентни, реално. Аз бих казал, че доста по-рано, това колкото... поколение в момента е много по-интелигентно поколение от това, което сме били ние. Заради тази информация, до която имат постоянен достъп. И много по-мъдро поколение от нашето. Да се тръгваме. Да, ние сме до тука. Да, абсолютно. Не ставаме за нищо. А твоето детство какво беше? По-чудесно от неговото. Как сравняваш? Каква е твоята база? Хубаво детство, 90-тарско детство. Игра с пръчки навън, строене на къщи от листа, от кашони и всякакви такива неща, които са ни забавлявали едно време. Така че беше едно хубаво безгрижно детство, като всяко детство. Кой е твоят учител в живота? Първият ти учител? Не говорим за училището, говорим за човекът, който те е вдъхновявал, от който си черпил най-много съвети, който си слушал, независимо. Това е много интересен въпрос. Не винаги са мама и тате, за това питам. Да. Ами, вероятно... Това пак сега ще бъде клише, но вероятно родителите ми, баба ми, учителите ми в училище. Честно казвам, не мога да си спомня за някой, който мога да кажа, ето този човек, заради него съм човек, който съм сега. Но обикновено е много трудно, освен ако нямаш някаква много ярка личност в живота си, която да го е направила това, за да може да кажеш, ето, и това е човек. Обикновено ти си човек, който си заради многото личности, с които се сблъсквал и многото хора, които са ти помагали по някаква форма. Дори тези, които не са ти помагали, са ти помагали, така че да. Да се изградиш като човек, да. Като характер. А на теб? Аз, като Иван говореше, се замислих, то няма как да е една личност, може би, но в началото винаги ти казваш, не всеки път са мама и тате, но всъщност са, защото първите неща, които научаваш от тях. Така че да. Моята личност беше прабаба. Така че всеки път, като се сетя за човек, на който съм имала обща енергия, с когото съм имала обща енергия или от когото съм се учила най-много или ми е харесало как се държи или как говори, сещам за нея. Чудесно. А при теб? Твоите родители? Да, добре. Родителите ми със сигурност, да. Специално ги поздравяваме и аз искам да кажа нещо на всички подрастващи, на младата ни аудитория. Не бъдете предубедени към по-възрастните. Те знаят много повече от вас и понякога има смисъл да ви казват нещата, които ви казват. Макар вие да имате интернет и всъщност вие да знаете да. Повече от тях. Вероятно знаете повече. Да, понякога да. Ги послушвайте. Да.
В рубриката Your Voice, кои се изправяме много големи звезди от света на световната музикална сцена и сега ще ви вкарам в някои от битките. Преди това обаче искам да ми споделите вашите музикални предпочитания. Още от детството. Аз смятам, че няма живот, който няма саундтрак. Така че... Така е. Еми добре, ако тогава говорим за детството, саундтрака на моето детство беше всички песни от Цар Лъв. Супер! Така че ето, Елтън Джон, например. Добре. Това ти е саундтрак на детството. Добре, добре, доста добър отговор. И за кино ще си поговорим, така че там ще се по-силно обещаваме. Моят саундтрак може би беше... Брои ли се звука от Nintendo? Да. Окей, значи това е моят отговор тогава. Да. Това ли беше да правиш? Да, абсолютно. Аз съм от Ямбол всъщност, роден съм там. Поздрави за всички от Ямбол. И там се живеше. Там се слушаше много радио Веселина, мога да казвам. Да? Радио Веселина, мога да казвам, да. Те са тази група. Да, нищо питам. Поздрави за колегите. Да, слушах много радио Веселина, когато бях много малко дете, защото баба и защото тя слушаше радио Веселина, тя ми се налагаше. После слушах други неща. Имаше един момент в живота, който вероятно по-младите не си го спомня това нещо на хората възрастни, като нас, старци. Да. Само спомнят, да кажа на 20 Иса, нали? Да. Аз да. Голяма ли е разликата, да помните? Не, не, абсолютно не. Тихо. но имаше един много такъв интересен момент от българската музикална история, която всички минахме през едни години на Мишо Шамара. Точно така, точно така. Имаше този момент, който беше много странен, защото той застъпи там с едни пускане на метеора на Линкин Парк и някакви и такива. Беше много странен. Много странен период от живота на хората, да. Линкин Парк все още не съм ги изправила в музикална битка. Справи ги, но... ще спечелят. Сигурно. Но пък изправих Imagine Dragons срещу 21 Pilots. Имате ли предпочитания? Imagine Dragons. Да, абсолютно. Добре, сега ще видим колко добър клип сте. Трябва да, да познаваме или просто трябва да отзелим. Да, рекламата да трябва да го отзелим. Едновременно. Айде така ще направим нов формат. Айде, също сега. Мъже сте, няма как да нямате мнение. Селена Гомес или Ариана Гранде? Ариана Гранде. Уф! Значи, ако имаме накрая 100 от 100, Eminem, Machine Gun Kelly. Eminem. Естествено. Come on. Beyonce, Rihanna. Rihanna. Ау, ето тук винаги има... Добре, добре. Много слабо. Следващата битка, Ники Минаш или Карди Би? Карди Би. Да, примерно, нямам. Нямаш мнение. Не ги познаваш. Какво мислите за кей-попа? Това е много, много интересно нещо. Да, абсолютно. Харесва ми абсолютно. Как, понеже аз не слушам тази музика, обаче ми впечатлява страшно много колко много въодушевява младите хора и колко... Вау, как говори всеки пенсионер. Колко много въодушевява тинейджерите в момента. И то не само по света ми в България, колко е голяма мания това нещо. Хората може би не осъзнават или не си дават сметка чак толкова все още. Кей-попа и джей-попа. Знам и за джей-поп, да. Само на 26. Ти харесваш ли кей-поп, Вълнат? Да, кеф има доста. Също не слушам кей-поп, като малък слушах доста повече. И това е. Мога да кажа повече. То тогава имало ли е кей-поп тогава? Преди интернета, не. А не, говоря преди втората. Имаше. Добре. Рита Ора или Дуа Липа? Дуа Липа. Да. Балкански красавици. И нашата аудитория е избрала 66% за Дуа Липа. Двама диджеи изправихме в битка. Дейвид Гета или Калвин Харис? Калвин Харис. Има равенство. Да, много комерциални, но бих казал, че избирам някой от тях. Битката е много сериозна според мен. Леди Гага или Джей Ло? Леди Гага. 300%. Защо? Просто е по-талантлива. Виж им изпълнението с Брадли Купър, колко се обичат. Абсолютно. Джей Ло случайно да има наскоро изпълнение с Брадли Купър на Оскарите. Точно така. Да. Ами, ето, това е отговорът. Добре. Ед Ширан или Джастин Бибър? Ед Ширан, разбира се. Добре, знаех си. Дрейк или Кания Уест? Кания Уест може би да. Въпреки че и двамата не... Кания имаше много силен период в ранната си кариера, който аз тогава много слушах. Сега не е толкова, но тогава беше много... Абсолютно.
На мен ми харесва музиката на Кани, не ми харесва личността на Кани. Мисля, че повечето хора реално се чувстват по същия начин. Макар, че би трябвало да не ги... Да няма чак такова влияние върху това, кого слушаш, ако... Освен ако не наистина направил нещо отвратително, пък той е просто кофти човек. Останете с нас, продължаваме след малко. В рубриката Your Voice Cinema ще си говорим за кино с тези талантливи писатели. А момчета, имате ли филми, които са ви оставили така по-сериозна следа? Толкова много. Но ако трябва да се сети от някои от по-скорошните, които наистина са ми счупили главата, Интерстелър. Абсолютно Интерстелър. С саундтрак, с история, с игра, с представата за време и за пространство и за каквото се сетиш още за такива ни неща, които всеки осъзнава и усеща, обаче никой не е осмислил по такъв начин до този момент или поне толкова масово, не е наистина много, много силен филм. Иване, ти имаш любим филм? Ами аз ще кажа филм на Нолан, който е Мементо, само че. И спомня се, че когато го гледах, ми беше първият сблъсък с филм, който има толкова нестандартно подредена структура и сюжет. И страшно много ме... Наистина, буквално счупи ми главата, както използва тази модерна фраза, Димитър. 26, както казваш. 26, yes. Някога вдъхновявали ли сте се от филм, за да напишете разказ? Вероятно, поне при мен е било по-скоро малко подсъзнателно. Тоест, такива филми ти повлияват на представата, дори на твоя възглед за живота и за всичко в него. Така че със сигурност. Просто в момента не мога да ти кажа един конкретен, който е повлиял. Yes. Сещаш ли се за конкретен, Иван? Да. Със сигурност Йоргос Лунтимус доста ме е вдъхновил. Той няма толкова много филми, да, и не е толкова популярен режисьор. Но, примерно, The Killing of a Sacred Deer е супер, супер много повлиял. Самото настроение, начинът по който герои се държат един към друг, липса на емпатия, това го усещам много в подобните неща, които пише. Така че да. Какво написа вдъхновено това? Не мисля, че имам нещо в пет изречения, което да е написано такова. По-скоро подобни неща, защото тия взаимоотношения, лишени от емоция между героите, не могат много лесно да се изразят в кратък сюжет. Книгата ви пък е наситена от чувства и емоции. Може би това предстои да бъде издадено нещо от теб или отново от двама ви, нещо по-апатично. Да. Но пък сега е много наситена с чувства и емоции. Говорите много за първите трепети, първото разбито сърце, защото не само веднъж може да бъде разбито твоето сърце. Благодаря ти, че изваждаш тази тема, да. Любовта е много вълнуваща тема. Беше ли лесно да излеете така душата си, да признаете пред света и пред вашите читатели, че всъщност сте били с разбити сърца? И все още ли сте с разбити сърца? Постоянно сме с разбити сърца. То не е ли по-интересно така? На представянето на книгата казахте, че мъжете с бради всъщност са депресирани. Това факт ли е? И все още ли сте? Не, да, чакай сега. Не сме казали такова нещо. Това е цитат от нещо, което съм писал. Че когато са тъжни, си пускат брада. И после тя остава, защото просто стои по-хубаво. Но идва от нещо, да, абсолютно идва от нещо, което те е натъжило. Поне така си мисля аз. Иначе за... Или просто си по-красив с брада. Силно казвам, което е красив. Трудно да не бъдеш, защото без брада е... Да. Но иначе за това дали е било лесно да напишем такива неща, то в случая може би даже не става дума дали е лесно или трудно, а по-скоро дали си имал нужда да напишеш това в този момент. Защото те са писани в различни моменти. Тотално не всички от тях са вдъхновени от истинския ни живот. Така че ти се нуждаеш да го напишеш и то естествено, че е лесно тогава. Просто даже трябва да го направиш, за да се получи хубаво и ти да се чувстваш добре след това. Или поне да се чувстваш доволен, че си го написал. Абсолютно. Писането е филтър. Просто прекарваш всичко през него, което искаш да изчезне от теб. И да го изчувстваш наново, да. Много,
За финала на предаването искам да помоля авторите на пет изречения, Димитър Стефанов и Иван Тотев, да прочитат по едно от техните произведения в книгата, да разкрият всъщност, че това е ваше произведение и да ми разкажете историята зад него. Добре, ще разкриваме, че това са наши произведения. Аз избрах да ти прочета Летище, тъй като се сетих, че е вдъхновено от филм, както си говорихме преди малко. Сега ще стане ясно, може би, кой. Едни се срещат след дълга раздяла. Други се разделят и никога повече няма да се срещнат. Аз ли? Аз още чакам. Полетът закъснява. И това е вдъхновено, или поне, както ти казах, остават някакви такива интересни спомени и усещания от някой филм. Наистина любов, Love Actually, един чудесен британски филм, който може би вече е доста, доста отдавна излезе, мисля, че 2003 година. Но има Коледа. Но има Коледа и пригам да хората го гледат. Надявам се, че и по-малите аудитория също го гледа. Тъй като днеска сме на тази вълна, че ние сме стари. Но е чудесен филм. Което е обективна истина. Така абсолютно че... е така, да. Да. Ти обичаш ли да пътуваш? Много. И летищата обикновено са места, на които, като изключим тези емоции на хора, които се срещат за първи, последен път или за пореден път, или отдавна не са се виждали, мен пък е много интересно да разглеждам отстрани тия хора. И също и целият този свят, който има по летищата, защото всеки се е постарал там, поне в тия, които се стараят, защото има места, на които летището просто си е казвало, окей, няма значение, тук просто ще казнат и ще тръгнат. Но обикновено са се постарали да го направят възможно да ти кресне в лицето, че това е тази държава. Летище, нали? Не съм бил на бургаското летище, не. Да, то е такова. Не съм бил там. Гадзаш и буквално си вече на плажа. Да. Не си обиждай другия град сега, какво път имаш с Бургас? Живял съм над 10 години там. Морето вдъхновяваше ли? Да, между другото, имах един много филмарски период, в който вечер към един излизах и отивах на плажа и съзерцавах морето и си мислих неща, да. Това беше докато бях студент и нямах неща за правене в живота си, така че... Какво ще ни прочетеш сега ти? Аз ще ви прочета на нещо, което може би няма нужда да казвам след това откъде е вдъхновено, защото е достатъчно така себеобяснително. Казва се най-тривиалната приказка за любовта. Запознаха се по средата на едно горещо лято, през една гореща вечер. Той се влюби, тя не. Край. Да завършим на позитивна нота. Да. Достатъчно позитивно ли беше това? Смятам, че беше красноречиво, както ти казах. Да, абсолютно. Няма нужда от обяснение. Добре, много ви благодаря за това гостуване. Искам за финал да ми кажете какво сте планирали за бъдеще. Имате ли план след пет изречения, какво следва? Точно на идване си говорихме. Че нямаме план. И че трябва да имаме план. Понякога е хубаво да нямаш план. Според мен. Всъщност има, но той е малко по-леко начертан в момента и тепърва ще го изясняваме, но както споменахме по-рано, пишем дълги разкази още от преди да се познаваме и от преди да почнем да пишем заедно. Така че при всички положения, ако ще издаваме следващата книга, тя ще бъде с сбор от нашите по-дълги разкази, вече с нормална дължина, без ограничения в формата. Трудно ли да се изразиш в пет изречения? Не. Реално не, защото той Митко каза... Кажи да, направи, изглежда малко добре. Да, много е трудно. Ужасяващо трудно. За теб е трудно, за него си е окей. Направо... Той винаги е бил по-слабия писател. Така че... Но все някой трябва да го дърпа напред, така че да. Благодаря ви много, хора, за това гостуване. И нямам търпение с какво следващо ще ни изненадате. А аз призовавам всички вас, четете. Просто тази книга. И нали? Пишете, да. А какъв съвет бихте дали за всички писатели? Това е съвет, който всички хора, които пишат, дават. Пишете. Абсолютно. Това е единствения начин да станеш по-добър. Това е, пишете. Благодаря.